И здравейте, YouTube, аз съм iRobDS, до мен е хостера на сървъра, най-якия сървър, Diamondcraft, IP в описанието, абонирайте се за мен, дайте положителен вод за клипа и сега ще покажем Quake епизода, който ще снимаме и на трите мапа, които са направени и до тогава се насладете на музиката. Почвам от този и пуска музиката. Айде, наслаждавайте се. Ще лепнем от този мап и ще пуснем другия. И пак пускам музика. Айде, се видим, когато сменяме пак мапа. Се чуем. Добре, наслаждайте се музика. Да. I go hard in the motherfucking paint, nigga. Walk off like a wild out. I go hard in the motherfucking paint.
go hard in the motherfucking paint, nigga. Waka Flocka Wild Out. I go hard in the motherfucking paint. Motherfucking paint, nigga. Hard in the motherfucking paint. Hard in the motherfucking paint. Hard in the motherfucking paint. Hard in the motherfucking paint, nigga. И фенове, сега ще ви покажем третия мап. На него пак ще направим 7.1 да направи. После ще го спра на пауза целия клип. И тогава, след като го спра, един от нас ще стане максимум точки, което е 25. И да видите как фойерверките се появяват над главата на някой. Сигурно ще е той, защото той е по-добър. Сега на късмет малко го заводиха. Добре, айде. Идвай в лобито. И наслаждайте се на последната песен. Или там, която се. Добре.
сега такова. Сега ще спра клипа и ще го пусна отново след като някой от нас двамата е навършил 24 и той ме уби в гръб. И добре, айде, спирам го на пауза. И ето, върнахме се, резултат е 22/21 за него. Нали за тебе, да? 22/20. Скелети има. Къде си е? Аз само ще ти бяга, бе, ти няма да оцелиш. Добре. Бах, ти хака. Ние между другото си говорим по скайп, само че вие не го чувате, защото съм със слушалките. Май ти си. Ако вземеш фойерверките, ма чакай да те снимам. Добре, резеги. Къде си? Арчи ще свършат. Къде си, бе? Долу, бързо. Ето. Те свършиха. Еми, карай. Това беше от нас. Това беше от нас. Видяхте как този тъп човек победи. И това беше. Абонирайте, задайте положителен вод за клипа. Харесвайте го. Споделяйте. IP на сервер долу в описанието. Тук чакайте, че малко са чупили. Аз вече имам и гъма, ако не знаете. Влизайте, абонирайте се и играйте в най-готиния сервер в света. Айде, чао!